Здравейте! Днес ще ви покажа как да си инсталирате изкуствен интелект на локалния компютър. Може да го инсталирате на всеки компютър, с който разполагате, който е с горе-долу добри параметри. В случая аз ще го направя на лаптоп, който е с сравнително стар процесор и 32 ГБ RAM, но въпреки това е абсолютно възможно да имаме локален изкуствен интелект. За целта първо трябва да отидете на сайта на ollama.com и да свалите за вашата операционна система инсталационния файл. В случая аз използвам Windows 11, вече съм свалил Ollama Setup файла и сега ще го стартирам. След като стартирате Ollama Setup, давате Install. Ollama ще се инсталира на вашия компютър за около минута, максимум 2, след което ще продължим с следващите стъпки. Готово, Ollama се инсталира. Сега да отидем и да свалим първия си модел. За целта трябва да намерим моделите, които са на страницата на Ollama. Отиваме на модели, сортираме ги по най-популярния и да речем най-известния DeepSeek. Отваряме модела. Понеже не разполагаме с достатъчно добра видеокарта, избираме най-ниския вариант, 1 ГБ. Копираме командата, която е в този прозорец. Даваме копи. Отваряме един Windows PowerShell. Изпълняваме командата. И Ollama почва да сваля модела. След около минута ще имаме модела инсталиран на нашия локален компютър и ще може да му задаваме въпроси. Като с тази команда направо ще ни се отвори текстовия промпт, в който ще можем да пишем и да получаваме отговори. В този вариант можем само текстово да си комуникираме с който и да е от моделите на изкуствения интелект. За да използваме графичен интерфейс, трябва да инсталираме графичен интерфейс, който позволява това. Един от тях е OpenWebUI, работи върху Docker Desktop. Сега ще ви покажа как да инсталираме Docker Desktop за Windows и OpenWebUI върху Docker Desktop. Съответно, там ще виждаме моделите, които са локално при нас инсталирани и ще можем да изпълняваме заявки към моделите в графичен интерфейс. Почти сме готови, модела се свали. Остават буквално няколко секунди, в които всичко се верифицира. Ето, вече можем да задаваме въпроси. Както виждате, работи достатъчно бързо, отговаря почти веднага. Това е най-ниската версия на DeepSeek модела. Излизаме от терминала с Ctrl-D и затваряме модела. Следващото, което трябва да направим, е да инсталираме Docker Desktop. Отиваме на сайта на Docker Desktop, намираме мястото за download, ето тук, Download Docker Desktop, избираме в случая Windows AMD 64, аз съм го свалил на моя компютър и пускаме Setup. При пускането Docker Desktop ни пита каква да бъде конфигурацията. Избрал съм всичко по подразбиране.
давам OK и Docker Desktop почва да се инсталира. След няколко минути работа Docker Desktop ще се инсталира и ще можем да инсталираме OpenWebUI, през който ще можем да се свързваме с моделите, да им задаваме въпроси, да им задаваме файлове, всичко да е в графичен вид. Има възможност и Vision модели да използваме. Всичко това на локалния компютър. След като приключи инсталацията, инсталатора ни казва, че трябва да рестартираме Windows. Аз ще натисна сега бутона Close and Restart и ще се видим след малко. Така, трябва да приемем лицензното споразумение на Docker Desktop. След което можем да пропуснем тази стъпка. Предлага ни survey, който също пропускаме. И ни отваря нашия Docker Desktop. Тук ще се видят контейнерите, които ние ще инсталираме. Сега ще инсталираме първия си контейнер. За целта отиваме на сайта на OpenWebUI. Натискаме бутона Get OpenWebUI. Отваря ни се GitHub страницата на OpenWebUI. Отваряме надолу readme файла, където ще намерим командата, която трябва да изпълним, за да качим нашия контейнер. How to install. Тук имаме възможност да инсталираме с Python, но също имаме възможност и да го направим с Docker. В нашия случай ще изберем този вариант. Ако Olama вече е инсталирано на нашия компютър, просто ще стартираме тази команда в Windows PowerShell, като за целта натискаме линка Copy и отваряме нашия PowerShell. Поставяме командата и я изпълняваме. Тук ни казва, че не може да намери въпросния контейнер локално, затова почва да го сваля. След 5-6 до 10 на минути, в зависимост от вашата интернет връзка, ще имаме инсталиран нашия контейнер. След като пакета се свали, нашият контейнер е готов. И както виждате, той се появи в нашия Docker Desktop. В момента стартира, тъй като процесорът е натоварен на 126%, както виждате. Но след горе-долу около минута ще имаме работещ контейнер. Изчаквам достатъчно дълго, за да съм сигурен, че е стартирал. Трябва да изчакам още няколко секунди. След като вече се е стартирал нашия контейнер, отиваме в браузъра и натискаме Getting Started. Тук трябва да въведем нашите данни. Като за целта създаваме админ акаунт. Тук ни показва какво ново. Вече имаме инсталиран OpenWebUI и модела DeepSeek. Даже
се появява. Вече имаме интерфейс, който е локален на нашия компютър, на който можем да задаваме въпроси. Ще го пробвам с някои от предефинираните. Избирам първото, натискам Send Message и чакам да ми върне резултата. Тук няма да е много бързо, защото все пак не разполагам с добра видеокарта. Но въпреки това, след някакво време, 1-2 минути, може и повече да е, но моделът е малък, така че би трябвало да стане бързо. Ще ми върне отговор на въпроса, на който му зададох. Това е така наречения мислещ модел, който в последствие можем да видим как точно е стигнал до заключението и как точно е стигнал до отговора ни. Но в случая това не е важно. Важното е, че ние можем вече на локалния компютър да изпълняваме промптове или да задаваме въпроси на изкуствен интелект. Ето, модела почна да връща резултат около минута и както виждате, вече имаме напълно работещ модел, дори и с не толкова добър компютър, с който разполагаме. От тук нататък ние вече ще можем да използваме всички модели, които сме си инсталирали локално. Всичко това работи дори без наличието на интернет. И дори можем да прилагаме файлове, към които да задаваме въпроси на изкуствения интелект. Това беше основното за това как да инсталираме локален изкуствен интелект и как да работим с него. Благодаря ви за вниманието.